И какво става, хора? Аз съм Марти и с мен е моят приятел Криси. Днес почваме да играем на Clash Royale за втори път, защото това е яко. Чай го изпях на песен. Сте ли доволни? Кажете ми. Ако не сте доволни, си фащам пътя и си изчезвам. А сега чакаме да стане до 30 елексира. Пускаме квиз карти, можем. Сега ще пусна няколко в защита. Не трябваше Лава Хаунда да го пусна. Но бийте по Лава Хаунда, бе, цигани. Бийте, бе! Бийте, бе, готура в газа, бе! Ай, бе, бийте! И бих! Сега моят приятел Криси ще изиграе една игра. Ай, чакайте само. Така. Ай, последната карта, нали? Охил. Ай. Бата Крисито. Може да кажеш нещо, бе? Какво става, хора? Не съм правил такива клипове, но сега правим с моя приятел Марти. Ай. О, избери една. Браво. Браво. Пак. Еба, електрото. Еба. Ай. Да последната аз. Бандитката. Така. Сега ще си направим един дек. Ето го, бе. Royal Giant. Ще стана на по-голем левел. Така. Малко ще е тъпо. Айде, бе, ставай! До кой левел си, бе, циганин? Спирай до 13. Браво! Не, кило. Ай, спирчето съм пуснал. Ще го сменя с най-добрата карта на света. Голямата тека. Простете, че се уригнах, ама няма нищо. Това е за добро. Барбеляните, с кое да го махна? С кое? Ай, с голем. Малко стана по-голям елексир. Значи така, сега да играем. Започваме. Така, сега чакаме. Като пияници. Да дуваме си пиончетата и си пием маркик. Ай, не съм ти имаш голем, бе, циганин. Спарки ще тура в защита. И бих. Лесно и чудесно. Сега знам, че моят приятел Христи ще загуби, но знам за да го видим. Ай. Електрофайер. Не се знае, че ще се загуба. Не се знае още, не сте видяли. Както губиш на обикновеното. Ай, Royal Giant. Switch. Айс. Фурна. Майнер. И това. Сега ще отворим няколко честове. Така. Последната карта си ти. И боулер. Браво.
ще сложим Уизарда на мястото на това. Ще апгрейдваме боулера. Така. После ще направим още един клип. Така, 13. Не знам кой му е максималния, но сега апгрейдваме Уизарда, защото е много малък левел. Трети пак не е добре. Не, колко? Малко бе? То много ли чупи, че го не знам? Какво? То много ли чупи, че го не знам? Гъта ли кули? На първи левел пускаш един фаербол, два фаербол, един рокет и е умрел. Малко доскоча и така максимален левел. Сега е другата игра, искам сега само да го пробвам. Добре. Така, хай, чакаме. Аз мога да заспа от чакане. Аде бе, циганин! Циганин! Зарежи бе! Аз ще пусна нещо за защита, не съм ти бе. Чули ме бе, циганин. Бе, би! Тя нещо, което би по въздух, Уизарда е идеален. Трябва да удържа това комбо с каквито карти имам. Бих. Схванавам от сака. Пускаш каквито карти. Още чакай. Найди, отваряй. Royal Giant. Айде с голем. Вземи тук. Отвори това. Браво. Скелетон. Пека. И двата увеше игра. Не, трябваше да изчакваш. А сега, когато ти пусне защита и ти пускаш защита, чули? Добре. Пека. Браво. Не, трябваше да пуснеш нещо по въздух. Ето. Браво. Ако удържаш така фронта, си номер 1. Може да пуснеш нещо в атака. Спарки. Най-последно. Хора, нещо малко е напрегнато. Браво, бе! И хора, това ще бъде всичко. Абонирайте се, дайте палец нагоре и оставете и хубави коментари, ако може. И ще се видим, когато се видим. Чао! Чао, ми от мен!